Здравейте, приятели! Днес ще чуем един откъс от книгата на Астрид Лингрен «Нови пакости» на Емил от Лёнебера. Текстът е подходящ за сбит преразказ. Емил бе седял много дълго на едно място. Сега му се дощя да се пораздвижи. «Хайде да играем на тича и боц», каза той на малката Ида и Ида в миг хукна да бяга. Тича и боц беше игра, измислена от Емил. Играеше се така, че тичаха колкото им държаха краката от кухнята в трема, от трема в спалнята, от спалнята в кухнята и от кухнята пак в трема. Се в кръг, да въздухът свистеше край ушите им. Но Емил тичаше в едната посока, Ида в другата и колкото пъти се срещнаха, те се мушваха един друг с показалец в тумбачетата и крещяха. Тиче, боц! Именно зато и играта се наричаше така и беше много забавна игра. Поне те и смятаха Емил и Ида. Но на 88-та обиколка Емил се втурна в кухнята и срещна Лина, която отиваше към печката с купата в ръце, за да почне най-сетне да пържи бухтите. И тъй като Емил искаше Лина също да закачи от веселото, той мушна показалец в ребрата и скрещя: «Тиче и боц!» Това не биваше да прави. Той много добре знаеше, че Лина има гъдел. «Яй!» изпищя Лина и се сгърчи като черви. И представете си какъв ужас! Купата излетя от ръцете. Никой не разбра точно как стана това. Единственото сигурно нещо е, че тестото за бухтите отлетя право в лицето на таткото на Емил, който тък му влизаше през вратата, гладен като вълк. «Лоп!» рече таткото на Емил повторно, защото никой не може да каже повече от това, когато е замазан с тесто за бухти. По-късно Емил и Ида измислиха нещо като скоро поговорка. «Лоп!» рече татко в тестото за бухти, казваха си те и всеки котеха. Или «Блоп!» рече татко в сместа за кървавици. И едното и другото ставаше. Но тъкмо сега Емил нямаше време да се кикоти, защото майка му го хвана за ръка и го повлече на бегом към дърводелската барака. Зад гърба си Емил чуваше воя на татко си, отначало заглушен от тестото за бухти, обаче после оглуши цяла Лёнеберя. Докато Емил седеше върху дръвника и дялкаше стопното си дървено човече, той нямаше никакво юбилейно настроение, а тъкмо обратно. Беше сърдит като оса. Мислеше си, че е прекалено много да седи в дърводелската барака три пъти в един и същи ден, пък и е несправедливо. «Да не съм виновен, че старият се пречка където трябва и където не трябва», учеше той. «Човек не може да постави капан в тази къща и той да не се навре в него. Откъде на къде си бута физиономията точно там, дето лети сместа за кървавица или тестото за бухти?» По никакъв начин не искам да си помислите, че Емил не обичаше своя татко или че таткото на Емил не обичаше Емил. В обикновения живот те много се обичаха, но дори хора, които най-много се обичат, могат понякога да се разсърдят един на друг, да съберат такива злополучия като онова с капана и с сместа за кървавицата и с тестото за бухтите и други подобни. Денят, събота, 28 юли, клонеше към своя край. Емил седеше в дърводелската барака и все повече се озлобяваше. Съвсем другояче беше се представил своя 100-тен юбилей. Преди всичко беше събота вечер и как би могъл да покани Алфред на гощавка в дърводелската барака. В събота вечер Алфред си имаше друга работа. Тогава седеше на стъпалата пред ратайската стаечка и се легавеше с Лина. Свираше и на акордеон и наистина не му беше до угощение. Емил захвърли ножа за дялкане. Дори и на Алфред не можеше да се разчита. Остана съвършенно сам. Колкото повече си мислеше как се отнасяха хората към него,
толкова повече се разлютяваше. На какво прилича това? Да го оставят само Бориза през целият дълъг съботен ден. Да няма време да се облече заради това постоянно търчане до дърводелската барака. Но изглежда, че на тези хора така им харесва да го държат дърводелската барака. Тогава той ще им даде да се разберат. Емил удари си умрук по дърводелския тезгях, да всичко изтрещя. Да, ще им даде да се разберат. И в този миг Емил взе страховито решение. Ще остане в дърводелската барака до края на живота си. Само Бориза, с шапката на глава, самотен и изоставен от всички. Те ще седи, додето е жив на този свят. Може би най-сетне ще се успокоят и няма да има толкова излишно търчане напред-назад, мислеше си той. Но да не се опитват да влязат в моята дърводелска барака, дума да не става. Ако татко иска да се рендоса дъски, нека се откаже. Впрочем, може да е по-добре така. Защото иначе само ще си изрендоса палците. Не съм виждал друг човек като него. Вечно ще му се случи нещо. Но когато в тази лъска вечер започна да се заздрачава, майката на Емил дойде и откачи куката на дърводелската барака. Онази от външната страна, естествено. Тя дръпна вратата и забеляза, че е закачена от вътрешната страна. Тогава се усмихна добродушно. Няма защо да се страхуваш повече, Емилчо. Татко ти отиде да си легне. Сега вече можеш да излезеш. Но отвътре прозвуча само едно зловещо. Ха! Защо казваш ха? Зачуди се майката на Емил. Хайде, отвори вратата и излез, момчето ми. Никога вече няма да изляза, обади се Емил с глух глас. И хич не се опитвайте да влезете, че ще стрелям. Майката на Емил видя своето момченце застанало до прозореца с пушката в ръка. Първо не искаше да повярва, че говори сериозно, но когато най-сетне го промя, тя се втурна разплакана в къщата и събуди таткото на Емил. Емил седи в дърводелската барака и не иска да излезе. Изхлипа тя. Какво да правим? Слушахте отказ от книгата на Астрид Лингрен «Нови пакости на Емил от Льоне Бера». До нови срещи, мили приятели!